запазен до покривната. А тази стена е оригинална? Оригинална е, да. これはこの残った壁はオリジナル。Горе направена за 上の печатка само. アーチは屋根を持っていましたね。 А това е водопроводната галерия, която е снабдявала един от водопроводите, които са снабдявали термалния комплекс с минерална вода. Това е една галерия, в която се полагат тръби и има две отделителни шахти. Тази и другата точно преди водата да влезе. Да. Тъй като тръбата, която влиза е на по-ниско ниво, от която влиза, камъчетата и тежки примеси се отделяват на това. ここは水道。この穴には水道のパイプを入れて、そしてこの四角いところ2箇所が見えるんですけれども、そのお湯をきれいにする、もっと深く掘って、でこっちからパイプが来て、でまたこっちから別のパイプが続きます。それでなんか石とか外に落ちます。プールに入る前に2箇所に檻とか汚いものが掃除